de fetii Gheorghi Dovito, Maica na Gheorghi Dumășe, Mahnise Gheorghi Mahnise, Nemigrosi de fetii. Hai, ne-am mașini, ne-am alcurilat. Dobre, dobre, duca, da se trafici, trafici, da se trafici, da se trafici, da se trafici, da Чувала матя глядала, един гостина стояна. Ни не було матя глядала, слава лежи на мою. Гордего мені стая, гордего мені стая. Женишо на чорбачета, кога бяха млади, как се любеше! Слушай, момите се осъщуват. Я го покажу ти как се белеси се чермат момите. Слушай, вот се тука не трябва. Не може да ти трябва. Може, тука не. Вие отдек идете. Вот се тук годи. На 11 ноември съм тръгнал и днеска пристигнах. Не са ли изтъпали там? Мечката от Верене, там е покотелица, е момата. Не е като гриди ги бъде. Там е покотелица, трафя работа. Та мечка, шужук иска да бе. Слушай, само с шужук и мечки на рани. Ти забира се това си? Всичко, всичко това е това. Не имаш ли шужук? А, на мечката дома. Ама не бе слагани. Пара шужук. Но бенито ќе издроби и планини шужук нека еде. И малку прав. Нека за дете и да дам ми некоја стотинка. Добре. Добре, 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 важи, нема проблем. Знае да полива рака? Знае, ја цел и на чорбете и рака. Ако не знае, не води да дам. Здрав и жив. До година още по-весел да си.